И ето ни пак сред рекламите. D-Baby in the motherfucking building. Вземи репликата. Видя ли? И ще взема работата. Здрасти. Добре, ти как си? Много се радвам да видя теб. Това е най-добре говорещият американски, английски, български рапър. Мога да ти кажа, да. И не случайно след Черната златка, между другото, ни гостува Черно. Защото си говорихме за черно, защото си говорихме за рап, за хип-хоп. Черната мамба. Черната мамба. Черната мамба. Йо, мен. Как си, мен? Ходил си скоро в Щатите? Да, между другото ходих преди няколко месеца, семейството ми, сина ми, сестра ми. Big up to my sister, семейството и всички, че така се погледна си на курва, само шапчета. Тая тениска оттам ли си е купил? Тая тениска оттам ли си е купил? Не, тази тениска, между другото, ми е подарък от един мой много добър брат, DJ Sweatloo. Shout-out to my man, DJ Sweatloo. Той, между другото, е номер 1 DJ в Германия за поредните няколко години. Да, бро. И е българин. И е българин. Между другото, трябва да го поканим, между другото. Разбира се. Допчо, да поканим DJ Sweatloo тук. Задължително. Харесва ли ти какъв пауър има това момче толкова рано сутрин? Тя още не го усетила пауъра. Пау! Я, покажи пак. Не, чак много добре ми се получи това. Я дай пак. Добре, имаме си хореография. Знаеш, че тя танцува страхотно, просто някой клип така ще ти светне, така ще ти пасне. Виж, аз се я продавам, тук започнал съм. Къде е пръстена? Абе, бате, отслабнал си нещо, жените тормозят, женалите тормозят. Не, бро, ходя на фитнес, бех надебелял лекичко и холивудска диета, ударих цяло лято. Обаче добре, в добра форма си. Стига де. Сега, да кажем за какво е тук Ди, не случайно е дошъл, за премиера на парчето му Фолен. Предлагам да го видим и после да поговорим за него. Какво ще кажете? Ако искате ли да го обявите вие, млада госпожице, което... Виж как изглежда. Falling. Damn! By D. Damn! Yeah, the video now, yo. She said love, I guess love is not enough, and what about us? She said there's things I must do first, and what about me? She said I need some time to breathe, and what about me? You want out, so watch you leave. I said, baby, what you know about love? You acting crazy, like you don't give a fuck. Goddamn, my lady, you acting like a slut, and then she blames me. Then she acting like a slut. First I love her, then I hate her. She said she left me because I made her. Yeah, I played her. I fucked another bitch, I betrayed her. Yeah, I fucked her. And all because you thought I was a sucker. So I see myself falling. I'm falling, I'm falling in love with you. Then I'm going, then I'm falling out in love with you. And I'm falling, I'm falling, I'm falling in love with you. Then I'm going, then I'm falling out in love with you. So I'm sitting here feeling like a fool. I want what's best for her, like a real man should. And if she happy, then it's so good. I guess it's cool. Hold on, am I supposed to be cool with it? Then you take my heart and then leave with it. Give it back, bitch, you don't need it. And if you ain't do it, then who did it? Then who got it? And where's it at? Just answer me that, cause I want it back. What the fuck is you? Some type of heart collector? What the fuck I need? Some type of heart protector? She keep coming back like the Terminator. I'm like, damn, dog, you need a Terminator. I'm like, damn, D, that's a sad love letter. Used to love her, now I hate her. I'm falling, I'm falling, I'm falling in love with you. Then I'm going, then I'm falling out in love with you. And I'm falling, I'm falling, I'm falling in love with you. Then I'm going, then I'm falling out in love with you. I'm falling,
Йо, това беше Fallen от D. Аз искам да бъда рапър, обаче нещо ми се получават нещата, не съм достатъчно свлечени гащите. Йо, да. Макар че нашата невероятна водеща, вижте, е с страхотни панталонки точно за такъв клип, нали? Да. Супер, отепала се и за творк. Ма до кога ще не правиш творк? Не, творк, нали ти казах една друга моя колежка. Човече, кажи ни... Да, една друга не колежка. Кажи ни за това парче сега. Видяхме едно маце, имаше някакъв скандал май между вас. Тя се събираше багажа, после се събрахте. Това е някаква реална история от живота ли? Не, като цяло, бро, тази песен е правена преди 4 години и защо отне толкова време? Искаме наистина да изкараме много добър проект, продукт. Като цяло, big up, тук е времето да благодарим на господин Люси Иларионов, който сега е в VIP Brother, man. Да, VIP Brother и гласувайте за брат ми. Андрей Андреев, High Ass Music, Зайков, Пореден Мувмент, цялата фамилия да сте живи и здрави. Много хора работиха по... Ти каза между другото, че Люси Иларионов ти е брат. Брат ли ти е Люси Иларионов? Да сте брат, не сте? Не ли си изглежда? Приличаме ли си? Като кръчуни малчуса. Да, направо си почти като 2 капки вода. Извинявай, да не забравяш да благодариш на всички. Кажи да, благодаря на всички и на дамите, които... красивите дами, които участваха в този клип. Но... Защо толкова време от небе? 4 години. Наистина искали се направи перфектен продукт, но клипа ли се забави? Не го снимахме много бързо. Просто тази песен исках точно този тип видео и трябваше повече подготовка. Ти знаеш, аз бачкам постоянно, вадя постоянно, не е като 4 години пауза и както и да е. Много добър продукт. Имаш ли надежди за хип-хопа в България, въобще за тази култура, която е много момиченца се обличат в този свега стайл вече? Има много момчета, които се опитват да рапират и в X-Factor. Мисля, че се развиват. Аз супер много се радвам за цялото това нещо, че има развитие като цяло. Помня преди 5 години, първият път, като се върнах, тук и гостувахме пак при тебе с един мой друг приятел. Нямаше такова развитие, всичко беше нещо... Много бехме, даже помня, излизах тогава с една мацка и тя ми викаше, изглеждаш на рапър. Сега по улицата всеки изглежда на рапър, това се радвам, има развитие. Има развитие, изглеждам на рапър днеска. Не днес в предаването, а днес по принцип. Много добре, обаче само да ти кажа, че ако те показват до кръста и с този таблет, ако ти сложим и едни очила, ето така, ако я покажем, тя си е точно като някаква... Добър вечер, вие сте с вечерните новини на Нова телевизия. Извинявам се, на 359 TV. 359 TV! Йо! Уникални водещи! Много ти благодаря, невероятни. Благодаря ти, че ни взе функцията с представянето след рекламите. Много добре да се получи. Само да те питам, има ли между другото война между рапърите, има ли напрежение между хората, които правят хип-хоп в България? Трябва ли да бъда искрен? Разбира се, тук всички са искрени. Изобщо не се интересувам какво правят българските рапъри, кой има война и така нататък. Аз съм с моя филм, брат, и това е. Ти си вървиш само напред. Само напред. И един тъп въпрос, какво те вдъхновява, за да правиш парчета? Жената от тебе... Money, baby, money. Money, motivate me. Така ли? Тебе какво те вдъхновява да работиш? Какво ме вдъхновява да работя? Ами това, че имам толкова красива водеща за себе си. Да! От това, че правя това, което искам и което ме забавлява. Един наистина свеж и забавен сутрешен блок. Това се превърна в интервю. Наши си интервю. Много яко какво от това. Нищо, той така добре влезе след рекламите, че може спокойно да ни стане колега. My friend, не може само кинтите, разбираш? Не може само кинтите. Не, аз обичам да правя това, което правя, разбира се. Дори не го усещам като работа, бро. Пътувам постоянно, нон-стоп. В Щатите имаш ли участие между като имал съм в District бях преди някакво време, в Лондон, гръм и трясък. Много добре. Клуб, който се държи от българи, отколкото знам, но един от най-вървежните клубове в Лондон. Бро, между другото, той е най-вървежният клуб в Лондон, доста години също. Много добре. Имаше ли много народ? Много народ, те дори направо гръм и трясък. Много добре беше. Добре, мен. Много благодарим на Ди. Той представи своята невероятна песен. Аз също благодаря за поканата. Фолен, очакваме много яки тави, парчета, как се казва? Thank you very much. Как се казва на американски точно? Tracks. Tracks. Some new tracks. Some new projects. Some new songs. Some new songs. I really like this pronunciation, man. You gotta take me in your video, man. Yes. Аз чувствам излишно тук между двама рапъри. Тръгнем си. Добре. Ние сме двама рапъри. Искаш ли да представим следващата ни тема? Да. Окей. Кое представяме? Представяме Вилика Емеканова. Who the fuck is that? Why like that? Виж, той все пак е рапър. Извинявам се, аз не съм запознат. Не, той не знае коя е Вилика Емеканова, обаче всички дами. Аз съжалявам. Искам да представиме уникалната, красива Вилика Емеканова. Тирено Жарова. Кажем на американски. Само след малко. Само след малко. Да, тя е една многофункционална брюнетка. Yes. Да, защото прави хиляди неща и ги прави адски добре само след малко в предаването. Thank you, man. Sorry.